Като стигам и голямата оранжерия, да не кажете, че снимам хубавото, да ви покажа как студовете засегнаха и моя домат. Найлона ми се скъса 2 дни, голямия студ, когато беше по-миналата седмица. Всичкото това тук беше умряло. Приготвил съм един разсад за пресаждане. Обаче леко по леко всичко взе да се оправя. И сега смятам, че днес му подавах една инжекция с коприла и малко листни турове. После едно пръскане още ще има. Сега го загребвам, погледнете разликата. Вижте това домаче. Колко е страдало. Това долното листо се маха. Чистат се. Щом връхчето е добре, всичко е добре. Вижте колко стърчи нагоре. Има влага надолу. Обаче погледнете сега новата бръзда как се ми направи. С капковия маркуч. Гледайте колко е загребан домат. Почти догоре. И както предишния ви го показах в лошо състояние, този след 10 дни ще видите за какво и да реч. Ето. Има и за пресаждане, не всички, но не очаквах едно 80%, 90% оцеля. Аз го бях отписал, понеже го садих и рано и викам 2 дни събора с найлона, тук 3, отказах се и приготвих нов разсад. Но се очертава да не го използваме. И още едно нещо интересно да ви покажа. Миналата година също имаше домати в оранжерията и са падали семчиците. Погледнете колко домати са, обаче сега всичкото това трябва да се... Това всичкото е домат. Цялата бръзда тук догоре е по подобен начин. Обаче всичко това трябва да се прекопае. Няма начин. Ето гледайте. Това са доматчета, погледнете. Гледайте колко много. Хиляди са. И сортовете са хубави. Но за жалост няма как. Трябва да го премахнем.